Здравейте на всички от YouTube. Аз съм ItsTrollBG и днес ще покажа за тези, които не знаят как се свързва рутер. Първа стъпка е да ето го рутера. Опъваме и тази антенка. Така, включваме и този кабел, който е на рутера, в контакта. После обръщаме рутера и като го обърнете, трябва да видите ей това. Кабелът за тока се свързва ей тука. След това трябва да свършите кабела, който идва от доставчика, от разпределителната кутия на доставчика. Ето го. При мен е сив, при някой може да е черен, както ви го дадат от доставчика ви. Него го свързвате в синия порт. Готово, свързахме го. И сега остава кабела за връзка към компютъра. То е за свързване на моя компютър към рутера ми. Тъй, че го свързвам него, че да имам достъп до интернет. Тази камера ще я оставя. И така свързах го. И така я трябва да изглежда отзад рутера. Сега го обръщаме. Опъваме антената. Пускаме го. И да, ще се включа на компютъра. Да видите ефекта. Сега зарежда настройките. И интернета тръгна. Това е, хора, ще се включа на компютъра да видите, че наистина ми е тръгнал. И така, YouTube, виждате, интернета ми тръгна. Интернет аксес. Сега ще ви демонстрирам. ask.com. Трябва да напиша PHP. И да, интернета ми тръгна. Абонирайте се за мене, да съм ви помогнал, коментвайте, лайквайте. И това беше от мен YouTube. Надявам се видеото ви да ви е харесало. Чао!